Как ще биде? Este България. Била е само България и има доста България. Да. То няма никакъв проблем. Аз в Турция не съм слага България. Ако някой в Истанбул направи така и сложи българина, какво ще се случи? Я ми кажете, понеже ги знаете много. Ще го арестуват, нали? Я мога да вам кажем... Ще го арестуват? Не. Я мога да вам кажем как... В Турция страната на свободата, нали? Където арестуват за изказано мнение. Ама, господин Сидоров, това е прошлост. Знаете много добре, защото вие сте се... Добре дойде, увек сте добродошли в Истанбул. Поставили в услуга... Вие сте поставили в услуга... гост. Вие сте се поставили в услуга на една пантюркистка линия, която застрашава и там, където сте родени, защото вие говорите, вашия език показва, че вие сте тук от съседство някакво наше. Целият този регион е обект. Този регион е обект. Знаете какво стана там. Знаете по какъв начин се разпростира ислямската дъга. И целият този регион е обект на турска инвазия, на протурска пантюркистка политика. Затова ще ви посъветвам, като роден в Сърбия човек, може би роден и православен, сигурно, може да сте мюсюлманин, не знам, просто не служете на тази кауза, на тази антиправославна, антибългарска, антисръбска, антибалканска кауза, защото в Турция имат амбицията да възстановят Османската империя по икономически път. Вие го знаете прекрасно. Я поштуем ваше мишление, ама я мислим да не сте управо, да Турция нема неки претензии на България, нема антиславянски политици. Има, драги ми господине, вие го знаете, ние го знаем още по-добре, защото не се занимаваме от вчера с тия въпроси. Ние не сме паднали с дъжда. Години и години наред аз съм проучвал тези теми. Моите колеги също. Ние сме партия, която е създадена като защита на българската идентичност. И затова нашия дълг е да дойдем тук, да зададем тези въпроси, да разберем какви намерения имате и дали няма да направите едно от поредните тенденциозни предавания за България. Господин Сидоров, ево я да вам презентирам ukratko. Проектът, първа станица е била Пловдив, Българска. Идемо након Българske за Румъния, па Сърбия, па Унгария, па Кроатия. Моля? Кой го поддържа от българска страна този проект? Държавата. За да му зададем ние въпрос като парламентаристи, ама кой точно? Министър, кмет, областен? Mi smo započeli preko Balgarske ambasade u Ankari. Prve dopisivanje prije 6 mjeseci. Nakon toga dobili smo odobrenja и стизали su факсови из Софije da je sve ok, da može da se snima. А вие бихте ли се представили, извинете, вашето име? Наравно, Ерхан Турбедар се викам. Ерхан Турбет. Откъде сте? Я съм из Анкара. От Анкара. Говорите сръбски език? Да. 20 години живим от Турция. А каква функция изпълнявате тук на това мероприятие сега? Я съм експерт за Балкан при един институт у Анкара. Кой институт е? Институт се вика ТЕПАВ. Турска фондация за изтраживане економски политици. Колко пари струва този проект? Не знам точно колко пари, али имamo спонзори. Спонзори е Зират банка, турска банка и АВЕА, мобилна компания. Това е провокация, значи. Пред Александър Невски, икономика. Не е провокация. Шеф продуктер изабира место. Он гледа кое е место убаво, лепо за камера и он одлучи. Това ви хареса. В Турция може ли да се спре на място, където е забранено паркирането? Да се нарушава закона за движение, правилника? Имате ли такова разрешение? Имам, али имам. Само за емисия е добина разрешение. Аз не го видях това. В момента вие погазвате българските закони. То това е някаква съгласовка с Алабала. Това е някакъв факт. Да се спре викането на халите, където оня вика с микрофона. Никъде го няма по света такава свободия като у нас. Общината, когато се прави такова нещо на място, където не може. Имате ли разрешение на Столична община, за да направите вашето предаване тук и сега? Я за технически детайли не съм опушен, али колко знам, Турска радиотелевизия ТРТ е писала за određene локации. Например, 3 локации у Софии, не съм сигурен, да се може добити одобрение за снимане на емисия и колко съм я информисан, то е sve регуларно. Значи, одобрение е добивено.
Господин, аз ще говоря бавно, за да ме разберете правилно. Наравно. Ако аз дойда у вас и години наред безчинствам, коля, взимам децата еничарик, изнасилвам и след това дойда при вас и кажа, аз съм дошла тук да си търся някоя загубена турска пендара, примерно културно-историческо наследство. Това не е ли цинично? Ама ви не сте ли слушали šta smo pričali? Mi ovdje, nama će biti gost i pevač, nama će ovdje biti gost pisac. Znači, gosti su pisac, bolgarski pisac, naš gost emisije. U Plovdiv smo također imali. Mi ništa ne pričamo ovdje o politici, totalno pričamo samo o kulturi. Pevaju se pesme, folklor, bolgarski folklor igra. To je totalno, cilj je promovicanje България. Това заявка ли е за членството на Турция в Европейския съюз? Това ваше посещение? Nisam to разбирал. Това ваше посещение може ли да се приеме като заявка за членството, кандидатстване за членство на Турция в Европейския съюз? Ако съм разбирал, Турция сака да биде член на Европска унија, ali има мало проблеми, има политичари кои се противат турскому членству во Европска унија, ali Турска покушава, она ќе настојат да покушава да постане член европски породице.